Търсенето на почивка не трябва да е втора работа. Защо си причинявате този стрес? Познато ли ви е това усещане? Прибирате се след тежък ден, отваряте лаптопа с желание да резервирате лятната ваканция и 2 часа по-късно сте просто изтощени. Хиляди хотели, противоречиви отзиви, скрити условия. Вместо да мечтаете за плажа, вие се превръщате в анализатор на данни. Сравнявате цени, четете форуми и се чудите, ами ако сбъркам, ами ако наживо не е така. Истината е, че времето ви е безценно. Не бива да прекарвате вечерите си в стрес и колебание, а със семейството си. Почивката трябва да започва с удоволствие, още от момента на резервацията. Затова в Travelcard направихме нещата различни. Нашата търсачка не е създадена за да ви покаже всичко. Тя е създадена за да ви покаже подходящото. Забравете за хаос. Просто въведете, например, Гърция, 2 възрастни и вашия бюджет до 1000 евро. Нашата система филтрира хилядите ненужни резултати и ви дава само селектирани проверени хотели, които отговарят точно на парите и изискванията ви. Това е търсачка, която уважава времето ви. Намерете идеалния хотел за 5 минути, не за 5 седмици. Влезте в Travelcard.bg и резервирайте почивката, която заслужавате.